face. Too close to the sun, gotta burn this and raise this. Strong never stop, here forever, your nostalgia. Аз съм Константин Ковачев, на 26 години съм, от София. Завършил съм математическата гимназия, учих психология в чужбина, работих после в лаборатория за контрол и анализ на горива, сега работя в IT сектора, но по душа съм музикант. От колко не занимаваш музика? Оу, това е добър въпрос. Значи майка ми беше записвала в хор като малък, аз после спрях да пея. Ритах футбол, да ходих. Спортът е огромна част от живота ми. Виновникът е баща ми. Той от малък ме вкара в парка, на футболния стадион, на баскетболния корт. И от малък винаги съм се състезавал. Предимно съм играл в футбол, после минах на баскетбол, лека атлетика, бягане дълги дистанции. В момента предимно се занимавам с фитнес. Деня ми в момента не може да мине без тренировка. Роден съм в семейство на инженери, интелигентни хора. Аз не знам как съм се пръкнал там. Майка ми е изключително виновна за моята кариера. Когато бях малък, тя беше решила, че съм много музикален, защото каквото съм чувал по радиото, съм го пеел и ме е записала на китара под префикса, че ще ми бъде по-лесно да свалям жените. Нашите се разделиха, когато бях 7-ми клас. За мое щастие имах китарата. Всеки музикант знае, че това е безплатна терапия. Имал съм периоди, в които си свиря на китарата, пиша си песни и забравям да ям цял ден, примерно. Единственото, което те интересува, е да си излееш емоциите, защото иначе те няма къде да отидат. Макар че беше тежък период, не бих променил нищо, защото това ме изкова като личност. Приготвих се повече за живота и имах причина да хвана китарата. Няма как да си мотивиран и вдъхновен, без да минеш през част, която да ти разруши малко сърчицето и ти да започнеш да го събираш така парченце по парченце. Влизам в гласът на България да си дам този шанс да излеза най-сетне пред голямата сцена, пред голямата аудитория и се опитам да пробия с музиката си да оставя белег. Да оставя следа в българската музика. Излизам на сцената и съм непоклатим, мотивиран, защото съм роден да се занимавам с музика и сега ще го докажа.